комунистическата сган и фалшивите антикомунисти от СДС, слуги на тези антибългари от комунистическата сган. Клели сте се във вярност към съветската армия и кога? А, не, никога. Никога не сте полагал клетва за вярност към съветската армия? Не. Нещо много сте се объркали. Какво е за вас комунизма? Нещо сте се объркали, ама ужасно сте. Какво е за вас комунизма? За мен комунизма много пъти съм го обяснявал каква. Обяснете го. Най-зловещият експеримент със съдбата на хората. А как приемате вашата съпруга да е членка на тази престъпна организация, след като... Цялата организация не е престъпна. Вашата съпруга не е ли била членка на БКП? Цялата организация не е била престъпна, защото това означава да обявим 1 милион българи за престъпни. Престъпно е нейното ръководство. Вашата съпруга не е престъпничка, така ли? Разбира се, никога. Тя била ли е партийна секретарка? Платена партийна секретарка? Не е била платена. А като каква е била в БКП? Каква длъжност се заемала в БКП? Събирала пари. Шенски, да. А, касиерка на партийната организация? Не на цялата, просто не на цялата. На една част от бандити. Но бандитите са тези, които са взимали решенията за съдбата на страна. Вие готов ли сте да влезнете в затвора, ако дойде една нормална политическа сила и ви натика там, за съучастничество в престъпленията с комунистите, заедно вие и цялото ваше правителство, и първото, и второто? Вие сигурно се шегувате. А колко комунисти имаше във вашето правителство? Вие ни чакат комунист ли е? Не се шегувате. Или няма комунисти, или има? Говорете. Има ли един от вашето правителство, който да не е комунист? Един. Мисля, че си... Едно име имате ли? Можете ли да споменете едно име, което да не е бил комунист във вашето правителство? Едно. Не е смешно това. Богомил Бонев беше ли комунист? Какво е за вас комунизма? Какво е за мен комунизма? Онова, което съсипа живота на родителите ми и нищо повече от това. Защо работите с убийците на родителите си заедно тогава в Съюз? Родителите ми са живи и здрави и слава Богу, Господ, живот и здраве да им дава. Вие казахте, се сипаха живота за това. Не работя с убийците на никого, работя с моите приятели от СДС и Демократия силна България, както Обединените земеделци. Какво бихте казали на всички, които родители са избити от комунистите? Ще им кажа да се върнат при хората, които тръгнаха първи на битка срещу комунистите. Това вие ли сте тези хора, които тръгнахте първи, и как тръгнахте първи на битка срещу комунистите? По един много обикновен начин, да още 1999 година беше внесен законопроект, който определяше комунистическия режим като престъпен. Той е прият по време на управлението на Съюза на демократичните сили, може да проверите в Народното събрание. Ако се беше извършила 1989 година, декември месец, примерно декомунизация, вие щяхте ли да имате поне един член във вашата организация? Не знам кога се е извършила точно декомунизация. Декомунизацията не се е извършила изобщо благодарение на вас. Питам ви, ако 89-та година, декември месец, щяхте ли да имате един член поне? Една единствена партия, това е Съюза на демократичните сили и в нито една друга. И последно, кой създаде СДС? Не искам да казвам кой е създавал СДС, искам да гледам напред в бъдещето. А бъдещето са тези млади хора и децата и внуците на възрастните хора, които са тук. Смятате ли, че вие ще извършите декомунизация някога? А защо ви трепери ръката? Защото говоря с такива трепки като вас, няма как да не ми трепери ръката и гласа ми трепери. Просто изпитвам невероятно отвращение, като ви срех. За да ви... Веднага ще ви кажа, за да ви покажа пред хората, за да ви покажа пред хората какви политически буквуци представлявате вие. За това говоря с вас. Вие познавате ли мен? Сега, нали искахте да разбера защо разговарям с вас, обяснявам ви. Не, питам ви, вие някога... Когато говориш с една отрепка, трепериш, няма как да не трепериш. Човешки живот... Не ми отговорихте кой създаде СДС. Няма да ви отговоря този въпрос. Аз гледам бъдещето, не гледам миналото. Какво е за вас комунизм? Какво е за вас комунизм? Трудно ми е толкова изведнъж да кажа. Но... За вас какво е комунизм? Тоталитаризъм, това е комунизма. Това, което сте вие в момента. Това нещо хубаво ли е? Това нещо хубаво ли? Не е хубаво. Как се борите вие срещу лошото? Как се борите вие срещу лошото? Не с треперене на ръцете и устата. Не ми е приятно. Не се прави политика. Как се борите срещу лошото? С злоба не се прави политика. Много сте злобни на моето момче. Кой ви плаща на вас? Какво трябва да кажа?
Каквото искате, ще кажете. Кажи, питай ме нещо. Вие не сте спряли да го... Аз ви питах, вие не можахте да отговорите. Да ви дам валериан, да се успокоите, господин. И на вас... И на вас ще ви обясня защо трепера. Когато вида политически отрепки, трепера. Аз съм тук и за вас да обясня. Аз съм тук, за да ви... Аз не взимам от теб интервю. Остави го да трепери. Телевизията, че сте смешен така. Сам да го снимаш тук. Как му се е изпълнала живота? Как ще ми крадете вестник? Мале, вие цял живот ли крадете? Как ще ми взимате вестника? Това не е ваш вестник. Как, да го видите, как, кой ви го е подарил? Някой да ви е подарил вестника? Цял живот в кражба ли изкарахте? Какво е за вас комунизма? Срамна работа. Срамна работа и крайно време е вече това чудо да се отдръпне на страна и да дадем път на по-младите хора. А каква е ролята в тази срамна работа на Никола Петков и останалите министри в Отечествения фронт от БЗНС? Трябва да ви кажа, че има неща, за които човек може с гордост да говори. Но това са... това е друг въпрос. Но за мен единствено сегашното движение при сегашната управа е най-добре. Знаете ли до кога БЗНС бяха ортаци с комунистите в Отечествения фронт? Може да са биле. Знаете ли до кога? Движенията и... Времената. От кога и до кога, знаете ли? Менят си времената. Защо се направи Отечествения фронт и кои го направиха? Ето го, ако искате нещо по-добро да ви се каже, човека е на среща, може той да ви отговори на следващото. До кога БЗНС бяха ортаци с комунистите в Отечествения фронт? Жеков, БЗНС, говориш за 44-45. Вие ще ми кажете. Да, БЗНС бяха заедно в Отечествения фронт. Защото вашия колега и приятел не знаеше, затова да уточнете. Кажете ми, от кога до кога? До 45. А от кога? От 44-та. Така ли? Да. Да не би да бъркате малко в години. Какво да бъркам? Не, питам ви, да не би да бъркате. Що да бъркам? Преди 44-та какво има? Един формален отечествен фронт, който не работи. А защо беше създаден този отечествен фронт? Каква е причината? Кой е отечествен фронт? Този. Има два отечествени фронта. Единият, който е на Георги Димитров и другия, който е на Геми Димитров. Ти знаеш ли го това? Не, не го знам. Сега го чувам за първи път. Ето, аз да ти го кажа. Тази лъжа, чувам за първи път. Не, за първи път. Вие участвахте ли в избиването без съд и присъда след 9 септември? Вие, земеделците? Не, не сме участвали. Каква е ролята на четиримата министри от БЗНС в правителството тогава, след като не сте участвали? Те за какво са били в правителството? Били са в правителството от Отечествения фронт. И какво са вършили там, освен че са яли ябълки, какво са вършили? Дейност, която... И каква е тя? Кажете ми каква е, не знам. Свързана и с отделните министерства, които са ръководили. Кои са... Вице-премиера без портфел Никола Петков е корона преговор в Москва. Свързан с 14 доставките на България за търговията с Русия и доставките на храни за Русия, за да получат средства. Вие признавате ли Народния съд? Не, не го признаваме. Кои са го подписали Народния съд? Подписали са го 12 окръга плюс 12-то съда в страната. Колко министри са го подписали? Е, сега не мога да се сетя точно. Никола Петков, Бумбаров, Държански, Павлов подписали ли са го? Ами, вижте, дали са го подписали, не мога да ти кажа. Колко народ е избит на този народен съд за вас? Предполагам, че е народен съд, за мен е антинароден, това няма значение. Колко хора са избити? 2000 души. 2730 са. Да. Трябваше ли тези души да бъдат избити? Бяха ли виновни? Не. Тогава Никола Петков и останете, защо са подписали смъртните им присъди? Не мога да ви отговоря. Вие как си мислите? Защо са ги подписали? Аз ви питам вас. Не. Аз питам вас, защо са ги подписали? Закона за концлагерите, кои го подписаха? ТБУ, не за концлагери. Какво, ТБО не е ли концлагер? Не, ТБО не е концлагери. Добре, за ТБО кой го подписа закона? Кой? Колко е подписал? С каква цел? Колко криминални типове са пуснати от 6 септември до 9 септември? Кажете? От затворите. Кажете? 25 000 души. Никола Петков, затова ли подписа закона за ТВО-тата? ТВО-тата, подписаният закон е свързан именно с това. Тя може ли да се представите само името си да кажете? Аз съм Оня Христов, ако не ма знаеш кой съм. Не, ако знаех, нямаше да питам. И какъв сте? Заместник-председател на Обединени земеделци. Едно добре направено плашило да показва на онези, които не са ориентирани, как изглежда комунизма. Ето това е това предаване. Това е твоето предаване.
Чухте господин Евтимов как един сътрудник на комунистическите зловещи тайни служби определи нашето предаване.